Ето го. Не го виждам там на това. Малко напред, така. Ясно? Нямам мигачи още, ще сложим. Айде завиваме ясно. По главната ли ще се Главно. Тук е много тесно, карай по главната по-хубаво. Направо ще карам. Направо, да. Защото позволението от 40 инчи долу удря радара от детските години. Колко нервно, а? Това ще кажа, че виждам много. Че да мине, има още една кола за да мини. Айде, че минаваме ние. Притесняваме. Не. Това мога да ти кажа, че с една телеметрия и с една камера мога да обикаля града и няма да падне батерията. Едва ти клипаш, го пуснем ли в... в... Ще ми опит. Ама клипа ще му пусна после музика, ще му направя във Vox. Чек го годи. Лице добре. Как музика ще го добре? Много високо, аз не го виждам. Много е странно. Теченията са много странни. Аха. Тук на стопа ще го кацне може. Ако не, хванем зеленото няма. Ще хванем ли зелено? 23? Не. Няма да може. Ще го върта. Изкарвам го горе и го почвам. Само трябва да видиш кога Ще минем, наляво ли ще минем? Само трябва да видиш кога ще Наляво ще минем. А не, направо трябваше да е, че... И наляво добре. Не. Има коли, трябва да ги чакам наляво. Айде, сега вървим. Да го дигам този път горе. Отгоре ще върви. С малко ще го слава. Много жици. Айде, тук е много кофти. Що? Тук няма каране бавно. Ще го катнеш ли? Не. Това бая скорост. А? Това скорост мога. Се приебахте на някой тук. Що? Ще има коли зад мен много. И да пусна да минат тия. Слизаме долу ниско, да не слизам. Не, там няма коли сега вече. Да слизам ли? Следне. Слизам ли ниско? Следне. Чакай. Много засилваш, няма да слизам. Долу съм. Сега в тесните улици най-добре. Че няма да ги дразним. Не мога да си почиш носа. Носа не мога да си почиш. Ебак клип. Още не снимаш. Снимам ли как? Ще завием по най-часонов сега. Наляво. Да. Само да няма коли. Да, много кофе. Защото има и жици, и височина, не знам къде ще пана. Ще карам направо ако нещо и той ще го застигне. Има бая коли. А? Има коли. Не, след това май няма. А? След това май няма. Има една. Няма. А? Има. Моля да виж сега. Няма, можеш. Давай. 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 Притесни ли? Мале. Бах екстремното завиване. Ай, сега сме тук добре. Тя ще минем по Стамбулийски направо. Няма нищо, там ще патрулка, ще ни спре. Къде ми патрулка? Пред нас.
А? Това те прегледът е изтекал, май. Не. Поднови ли го? Имам преглед, да. Как ще ме изтекал преглед? Аз мога да пътувам без преглед. Това не може да казва, че прегледът е изтекал. Изтекал, ама га беше. Пиша! Вижда ли си? Да. Тук на стопа трябва... Не знам ли да го кафна тук на стопа. Къде ще го кацва? Ще продължа направо, ако трябва. Да го кацна? Ще продължиш, но чакам да видим тук става сега. То мина ли? Ми минава. Не. Я продължи направо, виж. Не, той гледа. Няма никой, няма. Той Добре. гледа. Това е най-екстремния клип, къде сме се направили. Що? Виж, това надо го климбуца. Що? Свърши му батерията Не, ли? духна, вънка духна. А, духна. Ага. Да, я духна. Ще го катни, айде. Виж дървето. Ага. Ай, катни го тук, айде. Бум! Всеки. Прави си разходка. А? Прави си разходка. Да.